Хайде, коне. Вставай. Да, ето, става. Виждаш ли го? Става и защо се хапни. Пускай опашката сега така. А така и сяше. Хоп! Ай! Изяде я. Вкусна ли беше рибката? 2 рибки. Без лупки. Добре ли си хапна, бе? Добре ли си хапна големия кончо? Добре ли си хапна големия кончо? Добре ли си хапна големия